скъпи брати и сестри и приятели, нека да отворим сърцата си, умовете си за Божието Слово, да отворим устата си, за да го хвалим, да му благодарим и да търсим Неговото присъствие в този ден, когато празнуваме Денят на Реформацията, когато празнуваме Денят на новите будители, празнуваме тържеството на правдата, показана чрез Исус Христос, нашият Господ. Нека да се изправим и да започнем с радостта. Oh!
истина, която се развиделява, докато стане съвършен ден. И още един стих искам да ви припомня. Праведният чрез вяра ще живее. Божието Слово ни дава откровение не само за Божия гняв срещу греха на човека, но ни дава откровение за Божията праведност. И Бог не пренебрегва своята святост и справедливост. Бог плати скъпа цена, даде своя единороден син и чрез вяра в неговата изкупителна смърт той ни спасава. В този стих ни казва, че Бог ни предава праведност, тя не е наша правда. И това е благодат, която ми се предлага. Вие знаете, Мартин Лютер е бил променен от този стих в посланието към римляните. Не само той. С този стих Бог е работил в умовете и сърцата на Августин и на Джон Баньян, който пише Пътешественикът. И Пътешественикът е една алегория, която по тираж е на второ място след Библията. Правите, чрез вяра ще живее. И преди да имаме нашия ответен прочит, аз бих ви задал този въпрос и се надявам да получа в края на събранието отговор от някой от вас. И се надявам, че като получа правилният отговор, ще има награди за такива, които са говорили правилно. На кои места се намира праведният чрез вяра ще живее? Къде са текстовете? Те са няколко на брой. Кои са, на кои места се повтаря този стих? Праведният чрез вяра ще живее. Сега нека да имаме своето ответно число, което е под номер 12 в евангелските признаки или изписано на екрана. Псалом 84. Псалом 84. Колко са мили Твоите обиталища, Господи на силите! От мене и даже прибира душата ми за Твоите Господи, сърцето ми и плътта ми прибира към живия Бог. Дори в равчето си намира жилище и лястовицата гнездо за себе си, където отглежда малките си, при Твоите отари, Господи на силите, Царил мой и Боже мой. Блажени онези, които живеят в Твоя дом, те винаги ще бъдат. Блажени онези хора, чиято сила е в теб, в чието сърце са пътищата към Твоя дом. Внимавайки през долината на Божа, те я превръщат в място на избори, и есенният дъжд ще не покрива за благословение. Те преминават от сила в сила, всеки от тях се явява пред Бога в Сион. Господи Боже на силите, послушай молитвата ни, припомни ухо Божие Яково. Боже, щите наш, виж и погледни в лицето на Твоя помазане. Защото един ден в Твоите дворове е по-желателен от хиляди други дни, между цяло и пръстене на парада, Господ Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава. Няма да реши от никакво добро ходещите с незлоби. Господи на силите, блажен онзи човек, който повярва в Бога. Амин. Ще те хваля, Господи. Thank you.
тежко мислят за седната. Съжалявам, извинявайте. Ще се опитаме да пуснем записа на поздравлението, което беше направен и излъчен по националната телевизия в случай на демонстрацията. То беше около едно такова време, на 31 октомври, в 16 часа след новините, така че сигурно много малко хора са не били убедени. Затова решихме да го пуснем отново. Скъпи сънародници, скъпи братя и сестри, на 31 октомври всяка година по целия свят се чества Деня на реформацията. Заедно с великите географски открития и западноевропейският ренесанс, реформацията бележи началото на модерната история. Но задължението за постоянно обновяване на църквата ни е предадена от Бога в Евангелието. Преобразявайте се чрез обновяването на ума си, за да познавате утопия, коя е благата, угодна и съвършенна воля на Бога. В България идеите на реформацията навлизат по време на българското възраждане, което съвпада с борбите за политическа и духовна независимост. Първият превод на български език и издание на цялата Библия в 1871 година изиграва огромна роля. Тогава у нас възникват и първите протестантски евангелски църкви. Протестантите се отличават със своя патриотизъм, ученолюбие и съществен принос в полза на националния идеал. Ние изповядваме своето убеждение въз основа на Библия. Живеем с увереност в спасението чрез вяра в Исус Христос и идващото Божие царство. Търсим преобразяващото действие на Неговия свят дух. Същевременно проявяваме сериозна загриженост и работим за здравината на семействата, за образование, което насочва децата към вяра в Бога, за култура на достоинство на личността и взаимопомощ, за реформиране на обществените отношения като цяло. Днес поздравяваме всички вярващи и специално всички евангелски християни, с които имаме братски връзки на сътрудничество в България. Честит празник на реформацията! Бог да ни благослови! Да е било чуто от повече хора, защото гласът на Хелоуин май заглуши всички останали гласове. И ние сме тези, които можем да покажем нещо друго. Да изявим Господ Исус Христос в нашия живот, в нашето свидетелство. Нека да чуне Божието Слово, което се намира в послание към Филипяни, глава 2, от 12 до 16 стихове. Затова, възлюбени мои, както сте били винаги послушни, не само в моето присъствие, но сега много повече при моето отсъствие, изработвайте спасението си със страх и трепет. Защото Бог е, който според благоволението си действа във вас и да желаете това и да го изработвате. Вършете всичко без роптание и без пререкание, за да бъдете безукорни и незлобливи, непорочни Божии чада сред облако изредено поколение, между които блестите като светила на света. Като явявате Словото на живота, за да имам с какво да се хваля в деня на Христос, че не съм тичал на празно,
нито съм се трудил на празно. Ами нека Бог да благослови своето слово. Сега, когато ще се молим, нека имаме предвид, че тази неделя и следващата неделя са посветени по специален начин за молитва за преследваната църква в света, а също така ще се молим и за някои наши мили, които са в специално здравословно състояние. Святи Велики Боже, Ти, който създаде света и който го преобразяваш и който му даваш постоянна свежест и ние постоянно се изненадваме от неговата красота, постоянно откриваме нови и нови неща в прекрасни неща в този свят. Благодарим Ти и величаем името Ти. Благодарим Ти и величаем името Ти най-вече за живота, който си ни дал, за живота, който имаме чрез Господ Исус Христос, когато славим като нашият Спасител, Господ, ходатай, единственият първосвещеник, който защитава, който ни защитава и ни облекал със своята правда пред престола на Твоята святост. Молим Те в този ден да ни помогнеш Словото Ти отново да бъде действено и да прониква в нас, да го разбираме, то да ни обновява, да обновява църквата ни, да ни прави всеки ден с една крачка по-напред към Твоето царство и с една крачка по-напред като Твои служители и Твои чада. Молим Те, Господи, за това, за тези християни, които в тези дни преминават през гонения, преследвания, някои са убивани заради вярата си. Молим се за Твоята закрила, за Твоята защита, за Твоята утеха и да им даваш мъдрост, как да устояват сред един от свят, който ги мрази. Господи, ние знаем, че на нас, християните, е дадено и да страдаме, и затова, когато страдаме, ни давай сили, за да понасеме страданията така, че да се изявява Твоето име и да го се прославя Твоето име. Господи, между нас има и брати и сестри, които имат са загрижени за своето здраве или за здравето на близки. Молим Те за семейството на Светла и Краси, Владимирови, за техните дечица. Ти знаеш колко е тежко там проблем. Представяме ли на Тебе, на Твоята милост, молим Те да съкратиш това страдание. Молим Те да го направиш според Твоята воля и по най-добрият начин. Молим Те, Господи, за тези от нас, които са преминали през сложни медицински интервенции или на които предстоят прегледи. Молим Те за сила, за пълна увереност, че Ти си, който дишат нас и си враг. Ние сме в Твоята ръка. И никой не може да ни отлъчи от Твоята любов. Господи, молим се и за нашия народ и за това време, в което се подготвя създаването на ново правителство. Дано тези, които ще застанат да
да говори този народ за по твоето сърце. Молим те да работиш в умовете на нашите водачи, на народа. Молим те за това наистина в България да има едно пробуждане, едно обновяване от действието на своя дух и чрез хора, които могат да работят за пробуждането на този мир. Молим те за мир по света. Молим те с думите, които Господ Исус ще казваме. Отче наш, който си на небеса, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, хлеб нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И ни връщай в изкушение, но избави нас от лошия, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Сега предстоят децата да излезат, но преди да се излезне на вниманието на децата, на родителите и на неделните учители, тази събота от 9 часа има семинар на детските хорове. Ще има обучение и пеене, разучаване на песни. Моля тези деца, които миналата година участваха в този хор, да дойдат, да имат предвид и родителите да ги доведат в 9 часа в събота на 8, следващата събота. Ръководител е Пат Майерс, която е специалист с детски хорове. Така че деца от 8 до 14 години са поканени и надяваме да започнем работа по един детски хор с този семинар. А сега, с любезното съдействие на брат Битуш, който участва в един еврейски хор, ще изпеем Псалом 150. И този псалом има много превъплъщения музикални. Едно от тях ще чуете сега. Хвалете го, алилуя, хвалете Бога в светилището му. Хвалете го в небесния простор, дело на силата му. Хвалете го за великите дела. Хвалете го според голямото му величие. Хвалете го с тръбен глас. Хвалете го с псалтир и арфа. Хвалете го с тъпанче и хора. Хвалете го с струнни инструменти и с свирки. Хвалете го с високозвучни кимвали. Хвалете го с възклицателни кимвали. Всичко, което диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа. Аллилуйя.
скъпи приятели. Мисля, че хората и това хубаво изпълнение на брат пастор Николов ни помагат все повече и повече да навлизаме в радостта на богослужението на това място. Това специално място, което е място за поклонение на Бога. Но ние знаем, че отвъд тези стени бушуват съвсем други вълнения, съвсем други страсти, бушуват страхове и гняв за пропилени пари, за пропилян труд, за пропиляно време. В същото време има и много съблазнителни реклами за стоки и услуги, където може да си вложите парите или пък да направя просто живота ви много приятен. Ние тук като че ли говорим за съвсем други неща. На някого може да изглежда абсолютно несвързани с действителността. На някого може да изглеждаме абсолютно неадекватни с реалностите в живота. Отнесени в някакви религиозни ритуали, говорене, които като че ли нямат нищо общо с това, което става навън. Говорим за Бога, говорим за спасение, за духовна светлина, пеем особени песни. Но нека се запитаме, можем ли да си представим един град като София без църкви? Без църкви, на които има кръст, независимо от кое е вероизповедание. Православни, католици, протестанти. Във всяка една такава църква, дори макар и в различията, се говори нещо, което основата е Христос. И една изповедна вяра, която е била изработена още в първите векове на християнската вяра, на християнската църква. Можем ли да се представим София без църкви? И някой може ли изобщо да си представи светът, ако в него не се проповядва християнското учение? Някой може ли да каже в каква политическа система щяхме да живеем, ако го нямаше християнството? Дали щяхме да продължаваме да живеем в някаква форма на римско рабовладелческо общество или някаква форма на мюсюлмански шария или на китайски империализъм или в системата, тоталитарната система на някои диктатори, водачи на национал-социализма и комунизма. Християнството не е все още религия на света, но тя е, която определя стандартите на културата на света. И дори определя, макар къде повече, къде по-малко, стандартите на политическите системи и управления. Дори там, където има съпротива. Защото Христовото учение винаги възпитавало и предизвикало рано или късно пробуждане и стремеж към свобода. Където има духовна свобода, тя действа в полза и на политическата свобода. Но трябва да се разбере, че християнството има такава роля, именно поради особеностите на своето послание към света. Това е посланието на Божията любов, отправено към всеки човек. То е призивът на Бога да се върнем към Него с вяра и покаяние. Да се върнем към Бога и при Бога. В това е нашето спасение. Спасение от всяка гледна точка.
включително от икономическа, здравна, културна и политическа гледна точка. В това се състои и Божия призив, който се основава на вече изработеното спасение от Господ Исус Христос. Особеното в християнството е, че то подготвя хората да имат правилна визия за спасение на света. Невярващият човек не може да има правилна визия за спасението на света, защото не вижда, че то зависи от спасението на отделни хора. Невярващият човек чака държавата да му прави нещата или поне някаква политическа система, политиците да му правят живот. А ние казваме, че коренно преобразяване, реформация на обществото се случва, може да се случи, когато се случи реформацията, обновяването на всеки един човек по действието на Божия дух. На всеки един. Трябва да кажем, че имало е периоди, в които и църквата като че ли не е разбирала достатъчно този принцип. Всеки човек. Имало е, знаете, периоди, в които просто в християнството са се вливали цели народи, както нашия народ просто е бил покръстен. Като цяло, някои са били съгласни, някои не са били съгласни, но е бил покръстен. Това се е случило и с много други народи. И така се е сформирала голямата общност на християнските народи. Сигурно такава е била Божията воля, ще кажем. Може би така е трябвало, но това е било временно. Необходимо време. Защото ние виждаме, че Божието Слово ни води към лична връзка с Бога. Освен това, много духовни водачи в църквата, които са разбирали значението на личното спасение, все пак са смятали, че за него трябва да се правят непрестанни усилия. Първо ние да направим нашите усилия и тогава и Господ да ни помогне. Както се казва в една поговорка, помогни си сам, за да ти помогне Господ. Или пък спасението на давещия, се е дело на самия давещ. На пръв поглед, когато четем този текст, който чухме в Филипяни, втората глава, като че ли потвърждава това гледище. Апостол казва, изработвайте спасението си с страх и трепет. Втора глава, 12 стих. И това впечатление бързо се разсеява, като прочетем следващия стих. Когато прочетем следващия стих, ние можем да открием по-дълбоко истинската причина на нашето спасение. Бог е, който действа в нас, за да изработим спасението си. Той е първопричината. Затова, възлюбени мои, изработвайте спасението си с страх и трепет, защото Бог е, който действа във вас, за да желаете и да постъпвате според Неговото благоволение. И сега е моментът да кажем, че именно в това откритие се състои големия прелом в историята, наречен реформация. Преди два дни, на 31 октомври, целият протестантски свят отбеляза Деня на реформацията. По едно интересно съвпадение, на 31 октомври 1922 година Министерския съвет на царство България издава указ за обявяване на 1 ноември като национален празник Ден на будителите. Както знаете, на този ден България се чества паметта на велики българи, книжовници, революционери, и духовни водачи, които събуждат националното самосъзнание, които предизвикват особено, които се проявяват особено по време на
българското възраждане през 19 век. И макар, че между двата празника няма пряка връзка, ние евангелисти в България можем да открием тяхната идейна близост. Защото българският евангелизъм се заражда именно по същото време на българският ренесанс. Когато много хора започват да се питат, какво значи да си християн? Къде са корените на нашата християнска вяра? Именно тогава мнозина българи започват трескаво да търсят, да прочетат някъде Евангелието. Искат да знаят какво пише в Библията. А реформацията в Западна Европа, която се проявява няколко века преди това, през 16 век, възниква при много сходни обществени условия. Западноевропейския ренесанс. И пак, особеното желание на хората да открият корените на своята култура, корените на своята християнска вяра. И тогава хората, много хора, изпитват силно желание да чуят не само какво им казват свещениците, папата, но да прочетат сами какво пише Библията. И там хората искат да стигнат до извора на вярата. И повечето от нас знаят какво се случва на 31 октомври. 1517 година, в началото на 16 век, немският монах Мартин Лютер, който е и богослов, и преподавател, заковава на входната врата на дворцовата църква в Витенберг листове с 95 принципи, тезиси на християнската вяра, така че цялото население на града да разбере какво трябва да бъде правилното разбиране за спасението. Лютер искал хората да бъдат освободени от страха, от смъртта. Да бъдат освободени от злоупотребата на някои духовници, които обикаляли и събирали постоянно парични средства за проектите на Ватикана. И Лютер не се сам открил, че задълбочено изучаване на Библията, че праведният чрез вяра ще живее. Пастир Николов обещава някакви награди, не знам. Аз тук имам знам къде. Знам къде, обаче няма да съобщавам. Знам къде го пише това нещо. Няма да го съобщавам. Щех иначе да го съобщавам. Открил, че спасението, Лютер открил, че спасението е само по Божия благодат. Само чрез вяра. Само въз основа на авторите на свещеното писание, само чрез правдата на Исус Христос, или както това е казано на латински, sola gratia, sola scriptura, sola fide, sola Иисус Христос. Защото Словото ни открива, че никой не се оправдава пред Бога чрез закона. Защото законът казва, че който върши това, което заповядва, ще живее. Само че става ясно, че никой не може да спази този закон съвършено и напълно. И тогава законът, вместо да бъде средство към живот, за да ни води към живот, става всъщност един обвинителен акт. Законът става прокурор. Изходът от това състояние е по Божия милост към нас, която обявява, че Христос ни изкупи от проклетията на закона, като стана проклет за нас, като увисна доброволно на дървения кръст. Единственото необходимо нещо е да се съгласим, да приемем тази милост и тази правда, като повярваме. Но откъде може да дойде такава вяра? Откъде може да дойде такова желание да се съединим
духовно с Христовите страдания, да те да действат в нас по такъв очистващ и изкупителен начин. Възможно ли е такова прозрение да възникне в нашето повредено от греха съзнание? Възможно ли е такава идея в нас да дойде от само себе си? Апостолът забрани всякакви илюзии, че можем с наши усилия да се спасим. Само когато Бог действа в нас, у нас може да се роди такъв купнеж, да се обърнем към Него, да бъдем спасени от самия Него. Само поради инициативата на сторонения Бог, Неговия дух съживява нашия дух, за да го призове като спасител. Бог действа, за да паднем на колене пред Неговата святост. Бог действа, за да намразим греха. Бог действа, за да повярваме, че въпреки всичко, Той ни обича. Бог действа, за да поискаме да ни спаси. Бог действа, за да разпознаем Исус Христос като единствен спасител. Приятелю, имаш ли тази опит? Ако не, отдели време, отдели се някъде за малко, днес, от шума, на грижи, нежни лици, забавления. Отдели малко внимание върху тези думи. Да желаете да постъпвате според Неговото благоволение. Бог действа за това. Ти да желаеш да постъпваш според Неговата благо воля. Ще пренебрегнеш ли Неговата благо воля? Ще пренебрегнеш ли Неговата любов? Аз вярвам, че е невъзможно да пренебрегнем Божията любов. Ако съм разпознал Божието действие в себе си, ако съм разпознал Божията любов, нека да я пазя с страх и трепет в сърцето си. Да мисля върху нея, да усвоявам, да произвеждам вече с тази сила дела на правда. Това вече е възможно, защото роденият от Бога човек е свободен човек, жив човек. И има наистина свободна воля да върши дела на правда, а не каквото да и да е, каквито и да е дела. Роденият от Бога човек е Божий дете. А що ме така той живее и действа с достоинствата и характера на Христос. И тук разкриваме още една прекрасна истина. Бог ни приема като свои деца, които отразяват Неговата светлина. Вършете всичко без робот и без съмнение, за да бъдете непорочни и чисти, безукорни Божии деца, сред извратено и опако поколение, между които блестите като светила на света. Сам Господ Исус ни показва какво значи това. Той казва: аз съм светлината на света, а на друго място казва: вие сте светлината на света. Тук апостолът ни подсказва някои практични правила, които ще ни помогнат да осъществим по-ясно своето призвание да бъдем светлина на света. Защото в живота има безброй много неща, които, например, могат да затулят тази светлина, която би трябвало да излъчва. Едно от тези неща е нашето недоволство. Има много неща в света, заради които можем да бъдем недоволни. Вършете всичко без робот и без съмнение, казва апостолът. Ама има много неща, за които има защо да роптаем. Понякога сме недоволни от себе си.
но по-често сме недоволни от другите. И предполагам, че апостолът има предвид главно отношението в църквата. Защото в Христос, ние вярващите, знаем какъв е образеца на християнина. Той трябва да прилича на Христос. Само че май не сме съвсем като Христос. И тогава възниква това разочарование от несъответствието, че братът или сестрата не е като Христос. Освен това, много често в църквите се оформя една група от деятелни хора, които като че ли се натоварят с всички неща, пък има една друга голяма част, които просто като че ли само наблюдават. И тези, които работят, се огорчават, че другите само ги гледат. Ама тези, които само работят, може би пък не знаят как да общуват с тези, които ги гледат, за да ги привлекат и те да правят това. Може би ние като членове на църковното общество не общуваме достатъчно помежду си, като в едно семейство, за да си помагаме и да носим едни и други му теготите си. Липсата на солидарност. Това е типична българска черта. Липса на солидарност. Не би ли могло тази типична българска черта да бъде преодоляна на първо време в църквата? Ако искате, нека си поставим задача да се молим редовно за това. Бог да ни даде дух на взаимопомощ, на солидарност. Загриженост едни за други. За да светим на народа си, за да му дадем пример. Ако щете да бъдем неговите малки, но ревностни будители. Освен това апостолът ни призовава да опазим себе си Божии деца, непорочни и чисти, безупречни. Това се отнася и за младим, и за стаен. Не знам дали съм изпоменавал това, но ще ми извините, ако съм го казал веднъж. Помня как много отдавна в църквата, в която съм израснал, в Асеновград, на една новогодишна лотария с стихчета на един възрастен брат, брат Ангел Спасов. Ще трябва тук. Този брат се падна стиха: а избягвай младежките страсти. И когато той прочете стиха, който му се падна, всички се изсмяха. Сега, когато съм стигнал неговите години, пък и повече, мога да кажа, че този смях не е бил съвсем уместен. Всеки възрастен човек ще ви каже, че не е важно колко са годините му, а как се чувства. Има млади, преждевременно старели, има и възрастни, които пазят младежкия дух, но тези, които пазят младежкия дух, са уязвими и към младежките страсти. А към това могат се добавят и наистина страсти, характерни на по-възрастните хора, като лесна раздразнителност, липса на мярка в говоренето, вечно желание да получават другите, неспособност да чуят мнението на други. И сега ще кажа, че един възрастен израел християнин, който е живял със съзнанието, че следва Христос, има богат опит и може да посъветва един по-млад човек как да пази себе си чист. И това е една от също от нещата, които трябва да се случват в нашата църква. Общението между млади и възрастни. Изподеляне на духовен опит. Защото възрастният ще каже на по-младият, че Христос е с нас рано до рано, когато водим битка с греха. Нашият народ пази в момента си светли имена на народни водители. И днес в обществото ни се изявяват различни светила на човешки
човешките стандарти на науката, изкуството, на спорта, политиката. Е, нека и ние да бъдем светила по библейските стандарти. Тогава ще имаме основание да изявяваме Евангелието. Бог ни е изпратил в този български народ да бъдем светлина и светила. Бог е, който ни праща в света да явяваме Словото на живота. Като държите Словото на живота, за да имам с какво да се хваля в деня на Христос, че не съм тичал на празно, казва Господ. Като държите Словото на живота. Да бъдем светила след опако извратено поколение и изобщо, общо казано, да бъдем светлина в този свят, можем като пазим и споделяме Божието Слово. Да бъдем светлина в този свят означава да приемем на сериозно великото поръчение на Господ Исус Христос. Идете, правете ученици от всички народи, като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. Което съм ви заповядал. Една сестра наскоро ми каза, че няма вече да употребява думата Господ, защото той не много сме похабили нейното съдържание. Мисля, че в известен смисъл има право. Защото така много често повтаряме на фраза и Божието име и Господнето име. И не съзнаваме какво значи това. Господ е този, който ни заповяда. Господ е този, който е господар на живота. Мнози не искат да възприемат Исус само като онова хубаво бебенце там в рождествената ясна, в което сега скоро ще честваме Коледа и Рождество. Или като един, който храни хиляди хора. Или като един, който изцелява. Или един, който прости греховете на една блудница. Но не и като един, който заповяда. Господ ни заповяда да държим Словото на живота, като плод на нашето спасение. И като ръка, която сочи към Него, този, който е пътят и истината и живота. Господ Исус ни праща света да явяваме Словото на живота. Изпълнението на тези заповеди ние не сме сами. Бог е, който действа в нас да изработаме спасението си. Бог е, който действа в нас със Святия си Дух, като родени от Него, синове и дъщери. Бог е и Господ Исус Христос е с нас през всичките дни. До края на света, за да носим Словото на живота, докато се изпълним Неговото царство. Амин. Свети Господи, нека е наистина и тази сутрин Словото ти ни помогне да осъзнаем по-добре своето призвание и Твоята милост към нас. Така да те представим и да те носим в света, както си ни заповядал. Заради името си. Амин.
от Йохан Себастиан Бах, изпълнена от Кристиан и Явор, за които им благодариме. Това, което чухме от края на 17 век, нека да слезем в началото на 16 век и да изпълним в един по-автентичен вид могъща крепост от Бог наш, с нашия хор, с Олга. Thank you.
нашите сърца. И не когато сме в приповдигнато настроение, но всеки ден. Дойде време на съобщенията. Ще можете да имате бюлетина за месец ноември, който е вече готов. Ще видите най-големите подробности вътре. И това, което казахме по-рано, вечерните служби през месец ноември все още ще бъдат от 18 часа. Тази вечер пастор Ренато ще ни говори за надежни и ненадежни свещеници. Текст от първа книга на царете, втора глава. Както споменах, в края на седмицата, в събота, има семинар за децата, тези, които имат данни и желание да пеят от 8 до 14 години, са добре дошли, в 9 часа тук. Постарайте се да съдействате, така че да ги доведете, после да ги вземете. До към 1:30-2 часа ще приключи семинарът. Утре, понеделник, настоятелството има своето заседание от 19 часа. Вторник, младежките срещи от 19 часа. Казвам ви, доста са вълнуващи. Последния път имаше много млади хора. Поканете и други, които до сега не са идвали. И да намерят една приятелска младежка среда. В сряда молитвеното събрание от 18 часа, но преди това събранието на сестрите от 16:30 на това място. Нека се молим за службите, нека да каним наши приятели, да говорим, да се молим за тях. Ще завършим. Ще завършим с песен 573-та Ти си наш щит, по време на което ще съберем даренията за нуждите на Божието дело в тази църква. Сестрата Дигра каза. За този трет правим и чертяваме. Това е първо власти на книги. Така. Само това ли? Общо са 4 местата, на които се споменава. Награда ще получи, който ми каза и 4-те места. Летвата е висока. Сестра Ани. Благодаря
казвам къде се намира стиховете, знамки, но аз ти я казвам на вратата, така че мисля, че на вратата трябва да съобщим. А този стих, мисля, че всички ние сме го чували много пъти. Днеска беше повторен няколко пъти и някак си много докосна моето сърце, защото той е изиграл огромна роля в живота на нашия род. Това е стихът, чрез който моя дядо е повярвал. Става въпрос за бащата на моя баща, който също се е казвал Христо Филичев. Бил е млад, живеял в едно село близо до град Пещера. Не смятал се за православен християнин, както всички българи се смятат, но не е характерно за православните християни да четат Библията или Новия Завет. Един ден е претърпял инцидент, наранил си крака и лекаря казва, че трябва да седи доста време вкъщи, без да се движи на легло. Като избрал това место свещеник минал да го навести и му казал: абе Христо, ти толкова време лежиш тук, сигурно ти много скучно, не можеш да ставаш. Носа ти един нов завет, искаш да ти го остава, за да четеш, така да се намираш по-лесно да минава дъмнати. Дядо ми приял новия завет, започнал да чете и когато стигна до този стих, праведният чрез вяра ще живее, това нещо докосва много силно сърцето му, той си каза: ако наистина това е така, тогава всички ритуали, всички неща, които православната църква изисква от нас да правим, са излишни. Той започнал да чете още по-голямо задълбочение новия завет и започнал да размишлява и отхвърлил много от нещата, които тогава са се изисквали като ритуали, да се правят без изобщо дори да се знае защо. Няколко години по-късно дошъл в София и го търси от църква, която е различна от православната църква. Така е, всъщност е открил първа евангелска църква, към която се е приобщил. Той е подал вярата си на двама от своите синове. Те я подаваха на нас. Ние сега сме тук, неговите внуци, нашите правнуци, благодарение на този стих. Така че Божието слово наистина е силно и приятно. Амин. Чудесно. И наистина, не само се спасяваме чрез вяра, но и живеем чрез вяра. Правед ли е? Оправданият живее, ходи с вяра. Божият дух е в него и му дава сили и кораж всеки ден. Не само да се бори, но и да побеждава. Нещо много ли открихте? Да. Филипяните не беше време. Така че има още един стих, който не е казан тук. Да. Ще видим да какво се решиме тогава. Малко беше така. Нека да хвалим нашия Господ с тази песен. Това е нашият щит. Oh.
даване и искаме Твоето царство да се разраства в този народ, в който си ни пратил, между които ние живеем. И сега благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, благословията и силата на Святия Дух да бъде и пребъде всички нас. Домове, читатели, църкви, народа и Христовата църква по целия свят. Амин.